Здравейте, приятели! Днес е време да продължим с положителни новини относно депресията. Съществуват няколко подхода за лечение на тежка депресия. Всеки, който има симптоми на болестта, трябва да потърси помощта на информиран и квалифициран медицински специалист. Внимателната преценка помага да се определи точното лечение. Най-сериозните случаи изискват хоспитализация. Заедно с необходимите медикаменти, клиничните програми осигуряват консултация и когнитивна поведенческа терапия. Приемът на лекарства често продължава няколко месеца, а понякога се налага лечението да се повтори. Моля, забележете, когато приемаме лекарства при психиатър, не означава, че сме луди, защото много хора не се лекуват по тази причина. При тежката депресия, както вече казахме, медикаментозното лечение при специалист е от изключителна важност. По-леката депресия при мъжете и жените може да се повлияе от лечебните средства, предложени от природата. Слънчевата светлина, водата, почивката, упражненията, храненето. Физиотерапията укрепва цялостния мускулен тонус, подобрява кръвообращението и преди всичко стимулира психическата активност, което облегчава и предотвратява симптомите на депресия. Препоръчват се аеробни физически упражнения. Те трябва да са умерени и да се правят редовно. Това ще допринесе за облегчаване на мускулното напрежение, като едновременно се освобождават ендорфини. Това са вещества, естествено синтезирани от тялото, които подобряват настроението. Най-подходящите физически упражнения са онези, които изискват леки продължителни движения, като ходене, бягане 3 пъти дневно около половин час, плуване и колоездене. Аеробиката е особено подходяща при депресия, защото освен благоприятният ефект от упражненията, предизвиква сензорна стимулация чрез музиката. Ходенето трябва да се провежда на открито място, за да се тонизира тялото. Ако е възможно, нека бъде на чист въздух и в компанията на приятели, тъй като това осигурява свободна от напрежение и отпускаща обстановка, която улеснява снабдяването на мозъка с кислород, както и приятни преживявания. Слънцето е източник на живот и енергия и затова още от древни времена хората са използвали слънцелечението като терапевтично средство. Традиционните слънчеви бани, на които са се подлагали нашите родители, дядовци и баби, са едно от най-широко използваните средства за борба с меланхолията, както е била наричана тогава депресията. Друго терапевтично средство за лечение на депресията е хидротерапията или водолечението. Например, енергичното ходене във вода край брега на морето или в река е упражнение, което обединява ползата от дишането на чист въздух, подобряване на кръвообращението и укрепване на нервната система. Друг фактор за справяне с депресията включва промяна в диетата. Клиника Майо докладва: някои предварителни проучвания подсказват, че бедната диета може да ви направи уязвими към болестта. Английски специалисти са проучили връзката между депресията и храненето при повече от 3000 офис служители на средна възраст в продължение на 5 години. Те открили, че хората, които се хранят нездравословно, с обработени меса, шоколад, сладки десерти, пържени храни, рафинирани зърнени храни и високомаслени млечни продукти, по-често показват симптоми на депресия. С други думи, когато ядете пълнозърнисти храни, бобови, плодове, сурови листни и други зеленчуци, ядки и олио от маслодайни семена, помагате както на тялото, така и на своята психика. Но не си правете погрешни изводи. Схрускането на един морков дневно няма да ви гарантира при повдигнато настроение. Депресията е сложен проблем. Въпреки това, здравословната диета е част от цялостната програма за неговото овладяване. Не бива да забравяме и нуждата от пълноценна почивка. От изключителна важност е да си почиваме достатъчно. Според проучване, проведено в Националния институт за психично здраве, безсънните нощи и чувството на отчаяние са тясно свързани.
Институтът, който сравнява различни оплаквания, свързани с съня и симптомите на депресия в около 8000 човека, установява, че безсънието се докладва при около 10% от участниците. Около 40% от тях развиват умствено разстройство и депресия спрямо хора, които си почиват достатъчно. Обикновено, както знаете, човек се нуждае от 7-8 часа сън, за да бъде пълноценен на следващият ден. Ето и няколко общи здравословни навици, с които можем да си помогнем. Осигурете си здравословно, добре балансирано растително меню. Създайте си навици за редовен сън и почивка. Постоянствайте в упражненията на открито. Изграждайте стабилни взаимоотношения с семейството и приятелите си. Доверете се в силата и благодата на един изпълнен с любов небесен баща. Вярата в Бога е доказано през вековете средство за преодоляване на това състояние. Променете своите нагласи, като се фокусирате върху възможностите и положителните неща. Потърсете професионална помощ, ако изпитвате симптоми на продължителна депресия. След това стриктно изпълнявайте предписаното лечение. Може би най-силната противоотрова за депресията е социалната подкрепа. Топлите взаимоотношения, пълни с любов, близките приятелства, участие в благотворителни инициативи и здравите семейни връзки имат силата на чудеса. Ако се чувствате потиснати, доверете се на приятел, споделете своя товар с близък човек. Не е нужно да го понасяте сами. Исус Христос ни кани да му доверим и този наш проблем с думите: елате при мен, всички вие, които сте уморени и натоварени с грижи, и аз ще ви успокоя. Поемете моето иго върху себе си и се научете от мен, защото съм кротък и със смирено сърце, и ще намерите покой на душите си. Защото игото, което ви давам, лесно се носи и товара, който слагам върху вас, е лек. Думи записани в Матей 11 глава, 28 стих. Благодаря ви, че бяхте с нас. Следващият път ще говорим за въздържанието като път към успеха.